Уважаеми колеги, преди среща между местни първа от турнира за купите на България, старши тренер на Сейнт Ясен Петров, ще отговори на вашите въпроси, така че ще ви помоля да преминем директно. Значи ти отговарях си на въпроса, Ницо, имам проблеми с разтежение, отпада от групата, както и до края вече, както и за следващия мач с Спортинг също. Там или цял седмица, когато не е дигидуално? Данчо е в групата, се надяваме, че ще го дигнем, така за утре. Да, всички в групата. Има ли си според вас да изиграе 90 минути? Редно ли е? Може да се получи много? Попадна в групата, ще преценяваме и с него. Виждате, че така имаме куп проблеми, но крайна сметка с хората, които в момента са в 18-те, ще трябва да решаваме утрешната задача срещу отбора на Берое. Знаете, че нашия отбор има традиции в турнира за купата на България. Нашата цел е да е спечелен. На това минава през една победа утре срещу отбора на Берое, на нашата арена. Следващия въпрос, колеги. Матч се предлага утре. Това въпрос към спортния директор. Казах ли, че има традиция, но има и традиция Левски да играят трудно. Някой от мача катапултата Бера казва, че ще правят качко дината да завърши тежко за Левски. Колкото е ясно, какво стояние са Бера? Това какво казва Беро е последното нещо, което ще коментирам. Наясно сме какво представлява отбор на Беро. Аз пак казвам, нашите очаквания са в утрешния мач да победим. И ще направим всичко възможно това да се случи. Господин Петров, в Гент определено Стефан Станчев не изигра мача на живота си. Юдър сега е контузен, смята ли, че е подготвен да, така, да се реваншира в мач? Ние вярваме на всеки един наш футболист. Това, че не е съумяло да влезе добре и да се прави с задачи си, не означава, че ние сме снели доверието от него. Той тренира и ние се надяваме, че ще покаже на добро ниво. Утре ще среща. Така че и доверието към него продължава да е същото. Това сте към вярвате на Георги Петков, може ли той да играе? Хубаво е да погледнеш първо групата. И аз знаем да... Еми... Не, там има лист. Георги Петков не е в групата. Но ти? В петък дадохте почивка на гара Дембеле, да се изчисти главата. Готов ли за утрешния мач с Берое? Тренира много добре. Щом е в групата, значи е готов. Сержини го има повечето на централна защита. Ако искате да ви кажа с кои стартове 11 ще започнем. Заповядайте утре, ще видите как ще подходим. Имаме доста проблеми, така че до утре не смеем по никакъв начин да си правим планове, поради факта, че доста често нещата се объркват дори в деня на матча. Гара Дембеле има, колкото знам, 4 жълти картона. Следващия матч на Левски е срещу ЦСКА в България. Обяснява ли ви това и смятате ли, че той ще успее да се опази? Надяваме се, че да, ще излезе сухо от тази среща. Тоест без картон. А и също време трябва да свърши работа, естествено. С продължаващите информации около него и днес има това, че му е фалшива книжка, дали утре с нами ще се усещаш ли, че е различен? Усещам го, че тренира добре. Това е което мога да споделя. Старая се. Се надяваме, че и утре ще бъде също на терена. По същия начин ще бъде усърден. Следващия въпрос, колеги. Ти канал 3, след което ще бъде. Березокан тренира това. Някакъв шанс да се върне. Стефан Стоянов. Притеснява ли това, че играете срещу отбора, който е носител на трофей, може би те ще се свърх? Мотивирани да продължат да защото ни се случва често да. Аз не познавам отбор в България, който да не е свръхмотивиран срещу Левски. Следващия въпрос, нова телевизия.
притеснявате ли се по някакъв начин от Берой за това, че искате отлагане на срещата с такава голяма разлика, за което пък бяхте обвинени от старозагорци, че сте толерирани от българските футболисти? По никакъв начин не мога да коментирам това нещо. Аз лично, както и целият наш щаб, не се притеснява от Берой. Мисля, че го казах това нещо преди малко. А не искам да коментирам това, което излиза от лагера на Берой. По никакъв начин. Благодаря за това.